Добър вечер на всички. Така, днешната, добре дошли в днешната сесия номер 41. Организиране на вашия ден на миньор. Управление на времето за успех. Добре дошли в поредната световна миньорска сесия. Всички сте поканени да получите достъп до нашата платформа, да инсталирате приложението и да станете част от нашата общност. Също така следвайте WorldMiner, нашите социални медии. Twitter, Instagram, Facebook, YouTube и Medium. Не забравяйте да посетите нашия вебсайт appworldminer.io, за да започнете своето пътешествие в WorldMiner или WorldMiner.io. Ако искате да научите повече подробности за нашия проект, нашето предложение WorldMiner е достъпно за приложение за изтегляне от App Store или Google Play. Ако се интересувате да станете член на нашите общности Telegram, можете да се присъедините към нас в нашите канали World Miner Global, World Miner Бразил или World Miner България. Така, като World Miner, ние вярваме, че добивът на блокчейн вече трябва да бъде привилегия на малцина и всеки трябва да има достъп до неговите предимства. Бъдещата цифрова икономика, независимо от местоположението или богатството. Всеки трябва да има равни възможности за участие и печалба. Смятаме, че само заедно можем да придвижим към по-приобщаващо, устойчиво и прозрачно бъдеще. Това е причината WorldMiner стратегически да работи с WorldCoin, за да оформим заедно бъдещето на криптовалутата, като се стремим да преодолеем регулаторните пропуски на глобалния пазар на WorldCoin в рамките на голямата визия на OpenAI, засилване на неговия обхват и влияние, тъй като OpenAI предвижда бъдеще, което усъвършенстваните AI системи могат значително да подобрят света, решавайки някои от належащите глобални предизвикателства. Вярвайки, че AI има потенциала да влияе положително на много аспекти от живота, от здравеопазването и образованието, до изменението на климата и икономическото развитие. Тяхната визия е да видят AI разгънат по начини, които подобряват човешкия потенциал, като същевременно гарантират, че е в съответствие с човешките ценности и принципи за безопасност. На ВЛД се върти около предоставянето на всеки индивид на World ID, системата за доказване на личността, която проверява потребителите като уникални личности, разграничава ги от ботовете. Това се прави с помощта на Кълбо, биометрично устройство, което сканира ирисите на хората, за да потвърди тяхната самоличност, като същевременно запазва поверителността. VLD Coin се използва в екосистемата WorldCoin за транзакции, управление на и стимулиране на участието. WorldCoin има за цел да се справи с икономическото неравенство чрез разпространение на VLD на хората в световен мащаб, позволявайки достъп до цифрови икономики, децентрализирани финансови системи. Това е част от по-широка визия за насърчаване на универсален достъп до финансови услуги и проверка на самоличността по децентрализиран начин. Като световен купач, ние се доверяваме на пазарния потенциал на нашата монета ATM, който е разработен за да осигури изчислителна мощност и да помогне за запълнението на празнините от ВЛД, предлагайки значителна пазарна възможност. Потребителите могат да придобият изчислителна мощност на ниска цена и да печелят възвръщаемост както от ВЛД, така и от WorldMiner. WorldMiner и WorldCoin и двете насочени към основните инициативи на OpenAI са разработили стабилна финансова екосистема на криптовалута. Тяхното пазарно образование, промоция и техническа поддръжка са от най-високо ниво, демонстрирайки силни възможности. WorldMiner предоставя не само основни печалби от копаене на залагане, но също така предлага допълнителни награди чрез различни програми за стимулиране и дейности, чрез участие, програми за награди, за залагане и състезания за изчислителна мощност на платформата. Потребителите могат да печелят допълнителна възвръщаемост, като допълнително увеличават печалбите от инвестиции. Присъединете се към WorldMiner днес, за да оформите вашето финансово цифрово бъдеще.
Така. Днешната тема е организиране на вашия ден на миньор. Управление на времето за успех. Криптосветът е вихрушка от активност, която непрекъснато се развива и изисква вашето внимание. Независимо дали сте опитен търговец, търпелив залагащ или дългосрочен инвеститор. Ефективно управление на времето е ключът към навигирането в този вълнуващ, но взискателен пейзаж. Ето за основна развивка на това как да организирате деня си за максимален криптоуспех. Определете вашите цели и приоритети. Преди дори да започнете, задайте си следните въпроси. Търговия. Какви са вашите търговски цели? Вие сте дневен търговец, свинг търговец или скалпер. Всяка стратегия изисква различен подход към разпределението на времето. Залагане. Какви са вашите цели за залагане? Търсите ли пасивен доход или дългосрочен растеж? Инвестиране. Каква е вашата инвестиционна стратегия? Фокусирани ли сте върху конкретни проекти, пазарни тенденции или диверсификация? Планирайте своите криптодейности. Търговия. Отделете специални времеви интервали за анализ на пазара, поставяне на поръчки и наблюдение на портфейла. Обмислете използването на дневник за търговия, за да проследявате вашите решения и представяне. Залагане и копаене. Отделете време за проучване на възможности за залагане, настройване на вашите портфейли и наблюдение на вашите награди. Инвестиране. Планирайте време за проучване, управление на портфолио и информиране за пазарни новини и развитие. Минимизиране на разсейването. Социални медии. Ограничете времето си в социални медийни платформи, които могат да ви отвлекат от вашите криптоцели. Обмислете използването на приложения, които блокират разсейващи уебсайтове и приложения по време на определено от вас работно време. Претоварване с новини. Въпреки че е от решаващо значение да бъдете информиран, избягайте да се увличате във всяко заглавие на новини. Съсредоточете се върху надежни източници и филтрирайте шума. ФОМО. Не позволявайте на страха от пропускане да ръководи решенията ви. Придържайте се към вашата предварително дефинирана стратегия и избягайте импулсивни сделки или инвестиции. Автоматизиране и делегиране. Ботове за търговия. Разгледайте инструменти за автоматизирана търговия, за да изпълнявате стратегиите си, докато сте далеч. Не забравяйте да ги използвате отговорно и да наблюдавате ефективността им. Приложение за управление на портфолио. Използвайте приложения, за да проследявате своите притежания, за да задавате сигнали и да автоматизирате някои от задачите си за управление на портфолио. Делегиране. Ако имате голямо портфолио или сложни стратегии, помислете за наемане на професионален съветник или менеджер. Оптимизирайте своят работен процес. Използвайте инструменти и ресурси. Използвайте инструменти като платформи за търговия, софтуер за диаграми и бази данни за проучване, за да оптимизирате работния си процес. Организация. Съхранявайте вашите криптоактиви. Организирани в отделни портфели и папки. Използвайте електронни таблици или тракери, за да наблюдавате вашите инвестиции и търговски дейности. Учене. Отделете време за изучаване на нови стратегии, технологии и пазарни тенденции. Непрекъснатото учене е от решаващо значение, за да останете напред динамичния криптосвят. Правете си почивки и презареждайте. Винаги имайте предвид, че вие и вашият екип сте преди всичко човешки същества. И това е начин, заедно с вашата производителност и представяне, трябва да се грижите за своята почтенност и да се наслаждавате на радостта, доколкото е възможно. Психично
Здраве! Криптопазарът може да бъде стресиращ. Правете редовни почивки, за да избегнете прегаряне и да поддържате здравословно психическо състояние. Физическо здраве. Упражнения и балансирана диета са от съществено значение, за да останете фокусирани и продуктивни. Почивка. Не се страхувайте да отделите почивка от криптосвета. Отдръпването може да ви помогне да придобиете нова перспектива и да се върнете с подновена енергия. Преглед и коригиране. Редовно оценявайте стратегията си за управление на времето. Постигате ли целите си? Имате ли области, в които можете да се подобрите? Коригирайте графика и работния си процес според нуждите. Бъдете гъвкави и се адаптирайте към непрекъснато променящия се криптопейзаж. Не забравяйте, че ефективното управление на времето не означава да изцеждате всяка минута от деня си. Става въпрос за увеличаване на вашата производителност и постигане на вашите криптоцели, като същевременно поддържате здравословен баланс между работа и личен живот. Чрез прилагането на тези стратегии можете да организирате деня си, да минимизирате разсейването и да останете на върха на забързания криптосвят. Това ще ви помогне да вземете информирани решения, да оптимизирате възвръщаемостта си, в крайна сметка да постигнете финансовите си цели и да процъфтявате като дигитален копач, особено сега, когато платформата и приложението WordMiner направиха добива на залагането много по-лесен и достъпен за всеки по света. Купайте вашият мощен график. Управление на времето, за да организирате деня си като дигитален копач. За мнозина, включително мъдрите лидери на древните цивилизации, времето е най-големият ресурс, който имаме. А също така и най-скъпият, защото ако бъде пропиляно, не може да бъде възстановено. За разлика от парите, здравето и взаимоотношенията, които могат да бъдат възстановени, времето е невъзстановимо. Така че, вие като дигитален копач, търговец или инвеститор трябва да използвате възможно най-стратегически. Да си дигитален копач означава да се движиш в свят на постоянна информация, непрекъснато развиващи се тенденции и безмилостно преследване на ценни данни. Този вълнуващ пейзаж също може да бъде поразителен, което води до усещане за затрупаност, нефокусиране и в крайна сметка непродуктивност. Но не се страхувайте, колеги дигитални копачи. Управлението на времето е вашата надежна кирка, която ви помага да поправите път към успеха този динамичен свят. Копайте вашето време. Проследявайте времето си. Преди да можете да се оптимизирате времето си, трябва да разберете как да го прекарвате в момента. Използвайте приложение за проследяване на времето или обикновен бележник, за да регистрирате дейностите си за една седмица. Анализирайте данните, за да идентифицирате поглътителите на времето и области, в които можете да бъдете по-ефективни. Приоритизирайте задачите си. Не всички задачи са еднакви. Използвайте матрицата на Айзенхауер, за да категоризирате задачите си въз основа на спешност и важност. Съсредоточете се първо върху важни и спешни задачи, а след това се займете с важни, но не спешни задачи. Групиране на подобни задачи. Групирайте подобни задачи заедно, за да сведете до минимум приключването на контекста. Например, отделете блок от време за отговаряне на време, на имейли. След това друг за проучване и така нататък. Това минимизира умствената умора и ви позволява да влезете в състояние на поток. Почивки по график. Не подценявайте силата на почивката. Редовните почивки ви помагат да останете концентрирани и предотвратяват прегарянето. Планирайте кратки почивки през целия ден, за да презаредите и да се върнете към работа си с нова енергия.
Оптимизирайте своя работен процес. Прегърнете дигиталните инструменти. Използвайте инструментите, които рационализират вашия работен процес. Използвайте софтуер за управление на проекти, за да организирате вашите задачи, инструменти за сътрудничество, за екипна комуникация и инструменти за автоматизация, за да автоматизиране на повтарящите се задачи. Ще продължим някой малко по-късно. Автоматизиране на повтарящи се задачи. Потърсете възможности за автоматизиране на повтарящи се и отнемащи време задачи. Това може да стане чрез криптови, макроси или специализиран софтуер. Вашето мислене има значение, тъй като нашите умове диктуват нашите действия и преживяване. Положително и стратегическо мислене е важно за всеки дигитален копач. Поставете реалистични цели. Не се настройвайте за провал, като си поставите нереалистични цели. Разбийте големите проекти на по-малки управляеми задачи. Прегърнете гъвкавостта. Светът на дигиталното копаене непрекъснато се променя. Бъдете гъвкави и адаптивни, за да коригирате плановете си според нуждите. Празнувайте малки победи. Празнавайте и празнувайте своите постижения, без значение колко малки са. Това ви държи мотивирани и фокусирани върху вашите цели. Останете любопитни и научете. Пейзажът на дигиталното копаене винаги се развива. Останете любопитни и непрекъснато усвояйте нови умения и инструменти, за да останете пред кривата. Някои цифрови инструменти за организация на дигиталните копачи. Приложение за управление на задачи. Trello, Asana, Monday.com. Приложение за проследяване на времето. Toggle, Clockify, Resquare Time. Инструменти за сътрудничество. Slack, Microsoft Teams, Zoom. Приложение за водене на бележки. Evernote, Notion, OneNote. Инструменти за автоматизация. Zapier, Ifitata, Automate.io. Запомнете, управлението на времето е непрекъснато пътуване, а не дестинация. Експериментирайте с различни техники и намерете това, което работи най-добре за вас. Като владеете времето си, ще можете да увеличите максимално продуктивността си и да постигнете целите си като дигитален копач. Така, нека започнем раздел новини. На 3 октомври 2024 година financemagnetis.com публикува статия, която е свързана с днешната дискусия. Заглавието на статията е Mara Stock. Акциите на най-големия криптокопач на Уолл Стрит ще скочат с 50%. Проверете плановете на изкуствен интелект Marathon Digital и как те биха могли да доведат до потенциално нарастване на акциите на Mara. Според Macquarie, акциите на компанията могат да скочат до $22, тествайки средносрочни върхове. Marathon Digital Holding, най-големият публично котиран биткоин копач на Уолл Стрит, привлече вниманието на финансовата група Macquarie, която инициатира покритие на акциите на компанията с рейтинг, превъзхождащ. Поради движението на компанията към индустрията на изкуствен интелект, акциите се очаква да нараснат с близо 50% през следващите седмици и месеци. Акциите на Mara са готови да се повишат към $22, стимулирани от бума на AI. На 24 септември 2024 Macquarie инвестира покритие на Marathon Digital Holding с препоръка надминаване. Тази положителна перспектива на акциите на Mara привлече вниманието на финансови пазари.
Целева цена от $22 би била най-високата цена на Мара от края на юли и би представлявала значително отскачане от текущите дана. Компанията не може да се счита текуща година за успешна. Докато биткоин продължава да печели 50%, нейните акции са паднали с 35%. Очаква се обаче това да се промени поради движението на компанията към I тенденция, следвана от нарастващ брой фирми в миния сектор. Те се фокусират върху високопроизводителни изчисления HPC, като се потвърждава от скорошен анализ на фирмата за управление на инвестиции Ван Ек. Ръководителят на Ван Ек за изследване на цифрови активи Матю Сигел изчислява, че този стратегически център може да отключи стойност от 38 милиарда долара за мини компании до 2027 година. Компаниите с изкуствен интелект се нуждаят от енергия, а миньорите на биткоин я имат, коментира Сигел, тъй като пазарът цени растящия пазар на HPC центрови за данни, достъпът до захранване, особено в краткосрочен план, е много ценен. Въпреки че Мара не е обявил официално планове за пренасочване на фокуса си към AI, скорошните промени на персонала изглежда потвърждават тази посока. В началото на септември компанията назначи Джордж и Барбара Хъптън за свой борд на директорите и назначи Дъг Мелингер за водещ независим директор. Джордж, например, притежава задълбочен опит в областта на изкуствения интелект, центрови за данни и технологичните среди с висок растеж. Обширният опит на Джанет в областта на изкуствения интелект и операциите на центровите за данни, съчетан с лидерство на Барбара и технологиите и инфраструктурата ще бъде безценен. Докато продължаваме да правим иновации и да растем, коментира Фред Тил, главен изпълнителен директор на Мара. Възходящата позиция на Макуер относно Маратон Дигитал също се основава на няколко допълнителни фактора. Пазарна позиция. Маратон Дигитал беше признат за своя командващ разгънат капацитет сред институционалните биткоин купачи. Всеобхватни предложения. Широката гама от услуги на компанията в областта на цифрова инфраструктура, включително MaraPool, MaraFW, Aura, Dean, QPIC или различни инициативи за устойчивост, бяха подчертани като ключови силни страни. Интегрирана платформа. Макуер разглежда Маратон Дигитал като мащабирана интегрирана платформа за инвеститори, които искат да се ангажират с биткоин сектора. Mara Stock News Маратон Дигитал отчита 5% увеличение на производството на биткоин за септември. Според най-новия доклад на копаене на Мара, компанията е произвела 705 биткоина в септември, отбелязвайки ръст от 5% спрямо предходния месец. Енергизираният хеш рейт на биткоин миньора на Уол Стрит нараства до 36,9 EHS, което е с 5% повече от 35,2 EHS през август. Маратон спечели 207 блока през месеца, което е с 6% увеличение в сравнение с август. Нашите глобално диференцирани операции демонстрираха сила през септември със значителен аптайм и повишен хеш рейт, каза Фред Тил, председател и главен изпълнителен директор на Маратон. Горди сме, че надминахме маратонска стойност на биткоин. Притежанията са близо 27 000 биткоина в нашия баланс. По-добрите резултати идват във време, когато трудностите при копаене на биткоин достигнаха рекорд
от 92,67 трилиона, намалявайки маржовите на печалба сред производителите. Въпреки това, Маратон остава на път да постигне целта си от 50 HA секунда до края на 2024 година. Кампанията напредва преобразуването на своя център за данни Гранбъри от въздушно охлаждане към потапящи се контейнери, което завършването очаква преди края на годината. Към 30 септември Маратон притежава 26 842 неограничени биткоина и не продаде нито един през месеца. Основните оперативни показатели за септември включват средно дневно производство на биткоин 23,5, дял на наличните награди за купачи 5,2% спрямо 4,8% през август. Таксите за транзакции като процент от общата сума 1,7%, намаление от 2,7% през август. Миналия месец Мара обяви покупката на биткоин на стойност $249 милиона, след като успешно затвори предлагането на конвертируемите старши облигации за 2 дни. Така, какви са плановете на Маратон Дигитал за AI? Въпреки че Маратон Дигитал не е обявил официално конкретни планове за AI, има силни индикации за насочване към AI. Компанията наскоро назначи експертите по AI Джанет Джордж и Барбара Хънтън своя борд за директорите. Главният изпълнителен директор Фред Тил подчерта нарастващо значение на стратегиите за центровете за данни с изкуствен интелект и необходимостта от опит в областта на изкуствения интелект на борда. Докъде могат да се покачат акциите на Мара? Според скорошния анализ на Макуер, акциите на Мара се очаква да нараснат с близо 50% в следващите седмици и месеци. Поставена е целева цена от $22, което ще бъде най-високата стойност на Мара от края на юли. Така, нека да започнем секцията за OrtMiner. Говорейки за ликвидност, иновативната платформа за добив на залагане на OrtMiner предлага опция за ликвидност. Нашата система на залагане позволява различни опции за залагане, в зависимост от вашия бюджет. Какво е залагане? Залагането е процес на заключване на активи криптовалута за предварително определен период от време, за да се поддържат операциите на блокчейн. Залагането на вашата криптовалута ви печели допълнително криптовалута. Много блокови вериги, Proof of Stake, където потребителите залагат предварително определени количества криптовалута, за да поддържат блоковата верига, като потвърждават нови транзакции и генерират нови блокови. В WorldMiner можете да се насладите на 4 различни метода за добив на залагане. Копаене с 2 монети. Първият и най-важен в нашата платформа е Dual Coin Mining, водещ продукт на WorldMiner. При този метод потребителите изискват да инвестират минимум 100 USDT на стойност в съотношение 70% USDT и 30% сам монети. Съответно, този принцип ще генерира на всеки 24 часа VLD и VM монети в същото съотношение. Дневната продукция ще бъде автоматично прехвърлена в портфейла на потребителя, след като бъде генерирана. Dual Mining има 4 различни модула. Прецизно копаене. Продължителност 7 дни, печалба 0,7% на ден. Копаене на анализ на облачни данни. Продължителност 30 дни, печалба от 1% на ден. 3-месечно инвестиционно копаене. Продължителност 90 дни, печалба 1,2 на ден.
на ден. Изкуствен интелект, интелигентно копаене, продължителност 180 дни, печалба от 1,5% на ден. Важно е да напомним на нашите потребители, че след като вашият период на залагане приключи, може да изберете да получите обратно цялата си главница или да започнете нов стейкинг със същия принцип. Тази методология се прилага за всяко залагане в нашата платформа. Вторият метод е купуване на банкомати, ATM токени. Това е вторият метод за купуване в нашата платформа. Тук можете да използвате VM монети, генерирани от Dualcoin Mining и да ги заложите за да генерирате ATM монети с печалба от 1% на ден за период на блокиране от 10 дни. ATM е една от монетите на Lord Miner и също може да се търгува на вторични пазари. Можете да го намерите в списъка на CoinStore и Coin8. Третият метод е добив на ликвидност. Много интересен метод за инвеститорите, защото тук можете да заложите VLD или ATM, или и двете монети. Ако предпочитате да получите печалба от 1,5% на ден за една и съща монета за период на блокиране от 10 дни. Но интересната част е, че ако сте решили да заложите отново след 10 дни, платформата ще ви предостави 0,5% допълнително за следващия период. Този процес, повторно залагане, може да се извърши докато стигнете максимум 5% награда на ден. Освен това, имайте предвид, че натрупаният процент на продукцията при този метод е обвързан с всеки независим процес на залагане, който сте стартирали. И последният метод е лесно печелене. Нашият последен метод на залагане. Потребителите могат да залагат VLD или VM монети, или и двете за 24 часа срок на блокиране при печалба от 0,7% на ден. Както можете да видите, това са доста интересни инвестиционни печалби, както и традиционни, така и виртуални пазари. Така че инсталирайте приложението WorldMiner точно сега и започнете вашето успешно печелившо пътуване. Така. И така, за да приключим днешната интересна тема, добре организиран ден на миньор на криптовалута е нещо повече от ден на поддръжка и корекции. Това е критична инвестиция в дълголетието, рентабилността и сигурността за вашата минна дейност. Добивът на криптовалута е конкурентна и постоянно развиваща се област, където пазарните условия, хардуерните иновации и мрежовите трудности могат да се променят бързо. За да останете напред, трябва проактивно да управлявате всеки аспект от вашата настройка. Посещавайки конкретен ден на тази задача, вие създавате структурна възможност за цялостната оценка на вашата минна дейност, оптимизиране на нейната ефективност и планиране за бъдеще. Ключът към днешния ден на миньора се крие в задълбочено планиране и внимание към детайла. От поставяне на ясни цели до събиране на необходимите инструменти, разпределяне на конкретни задачи в времеви интервали и водене на дневник на вашия напредък. Денят трябва да се третира като цялостен одит на цялата ви екосистема за копаене. Независимо дали работи с малка инсталация, няколко графични процесора или управлявате мащабна майнинг ферма, важат същите принципи. Изградете стабилна рутинна поддръжка. Оптимизирайте производителността за максимална ефективност. Проверете енергийната ефективност и рентабилността. Проверете сигурността и управлението на риска. Непрекъснато подобряване и адаптиране. Това приключва темата ни за днес. Благодарим на всички, че се присъединихте и се надяваме да се видим в следващата ни сесия. Благодаря на всички. Ако имате някакви въпроси, можете да ми ги зададете.
Ако нямате въпроси, ви желая хубава вечер и до утре. Само нещо Да, искам да... извинявам се. Да, Сега с тия новите планове, така, ако искаме да двойното копаене да ни е на 1%, минималната сума така, за инвестиция вече става $210, така ли? точно така. Ага. Идеята е да влизат повече средства в платформата. За копаене, да, и да може да има Да се повече за генерират ликвидност и повече. Да. повече блокове да генерират, както ви казвам, да генерират се повече блокове. Да. Това исках Това е. да... Да. А съществуващите планове, завареното положение си остава, като Да, остава приключват докато кога? изтече времето. То се има, пише се време, така че вече трябва после да се ги следите, защото нали, като изтече времето, трябва да се приключи, да се А, изберете план. Нали? технологично, примерно на мен Да, ми остават 10 на дена. Значи, точно, да. на мен ми е Така. сложено на автоматично. Значи аз трябва на Няма как един да ден, стане. Да се го. Наръчно трябва да се го направиш. още от сега да си го направя наръчно. Да се го Да ми направите дойдат наръчно, средствата в акаунта, да донадя и да мина на 210. Нещо да такова. минеш на 210. Да. Ага. Да. Защото иначе ще изгубите тези средства до момента, ако примерно не си, дори да минете на по-ниско, всеки си преценя, нали? Аз не мога да кажа минете на по-високо или можете да се минете пак на 7 дни, но по-ниска лихва. Но не трябва да спирате, защото ще се изгубите всичко това, което сте инвестирали до момента в ликвидност. Чакай малко сега. Значи, как да го направим? Остават ми 10 дена. Така, Какво да направя сега? искаш да минеш на по-високото ниво, нали така? Ами, дали ще мина на по-високото или ще мина пак на 70 плюс 30, но с 0,7%, това ще го реша в последствие. Въпросът е, Да, че ти може да плана си е го друг. Въпросът е, че плана е друг от този, с който съм започнал. точно така, да, Добре, да вече е речем, че друг. искам да мина на 210. Хайде, за по-лесно. Так, да, Какво трябва да направя, за да не загубя от ликвидността? трябва да изчакаш от ликвид. То няма да загубиш, ще загубиш деня. Примерно ти трябва да се Деня. видиш деня, Деня не е деня. фатално. Не. Губи се деня. Както моята съпруга изгуби един ден, защото тя беше забравила. Беше го направила на ръчено и парите стояха в портфела и цял ден не си ги инвестира. Това не е фатално. Просто да не загубиш Не, за но целият пак, период, който си копал. да, за целият период няма да се Добре, изгубят. Но просто ако прави едно, не прави две. Как да инвестирате, го направя? Как да го направя? Кажи. Дай ми съвет. смисъл кое? Ами, остават ми 10 дена. На план 70 USDT плюс 30 сам съм. Искам Така, да мина на 210. След сега, 10 дена. първата ти работа е да изключиш Сега автоматичния ли? режим. Още от сега да го Веднага, изключа. още от сега. Така. После. След това чакаш, като стане последният ти ден, виждаш, че са Трябва ти да ги видя останали средствата, като са ми дошли в акаунта. точно така. И Така. примерно трябва да си подготвиш акаунта, ако решиш, че Да, да искаш да си минеш на депозирам. 210, да се Да си депозираш деп... и като стане време да не губиш, нали, казвам ти, защото може да Да, изгубиш, не се знае къде е ликвидността ти, кога изтича. На всеки е различно, нали? На всяко, кога си инвестирал, примерно, валада монети или ATM монети, има си време. Трябва да е на същия ден, имам предвид. ага. Да не е, примерно, да оставиш на другия ден да инвестираш. Ама чакай са, тия монети, които са сложени на ликвидност, ВЛД и Атама, Така, те не са да, свързани с двойното копане. Те свързани са са. дошли оттам, те са Те дошли оттам оттам, идват. но... Обаче Ами няма да, да печелиш лихва. Лихвата ти няма да... Ако ти не пуснеш двойно копаене, няма да спечелиш повече лихва. не, аз ще пусна, нали, ще пусна. Това ми е идеята, разбираш? А ако не пуснеш двойно копаене, спира да ти тече лихвата. В ликвидност. Това, точно. Тя за малко ще спре, да речем, за 5-10 минути, 1-2 Да, за часа, 5, нали, не, ако за не 5, са... да, ако не си инвестирал, примерно за 1-2 часа,
Може да изгубиш Не, малко, примерно. Ти ще се видиш, примерно. тоест Накрая ще... всичките ми позиции от ликвидност ще спрат да работят за този 1-2 часа, докато превключвам плановете. Не, нека да ти обясна. Да, не мога да Сега, го разбера. сега Наистина. виж как. Да, няма проблем, аз ще ти обясна, не е проблем. Те си продължават, обаче, нали, ако изтече ликвидността ти, примерно, нали си има всеки процес има Неговия период, си срок. примерно време. Да, Нали да. си има Всяка време, позиция. колко, всеки ден изтича примерно, след 2 часа. Примерно, аз сега имам моите токени, изтичат след 8.30, нали? Лихвата ми ще дойде след 8.30. Да. Така, гледаш се на твоята инвестиция, влизате на моята инвестиция Да. и там се гледаш кога ти изтича твоята ликвидност. Деня. От лихвата. Аз имам 30 такива позиции създадени. Коя по-напред да гледам? Точно, то не може да ги видиш, но пак гледаш Абе, да не нещо дребно загубиш. се губи. Не е нещо фатално, нещо дребно се. Не, то може и да не загубиш, защото примерно, когато примерно ти изтече периода, ти може да видиш примерно, ако е през деня, да си го направиш за 2 минутки и няма какво да изгубиш. Да. Добре. Защото ти си... Да, няма проблем, аз ще ви казвам, така или иначе аз ще помагам на всеки, не е проблем. Добре, долу-горе разбрах. Благодаря. Но трябва да ги следим, всичко трябва да се следи. Накрая, когато остава примерно, последния ден, трябва да видиш колко време е примерно и да си направиш плана. Примерно, Колко време ми остава от двойното копание и да видя кои от позициите от ликвидност съвпадат с приключването на двойното горе-долу, копание. точно. Разбираш, Това ми е идеята. далеч от него, те не са засегнати. Не е проблем. Няма да... Които са близки до приключването. За лихвата, разбираш? Да не изгубиш лихвата си. Разбрах, да. Тези, които са близки като част на приключване с приключване на основния план. Двойното копание. Точно така. Когато близки са от твоя план, ако примерно Разбрах. Сега го разбрах. Страхотно. Радвам се. Значи. Лека вечер от мене. Аз това искам. Лека вечер. Няма проблем. Лека вечер. Някой има ли други въпроси? Желая ви приятна вечер на всички. Ако имате въпроси, можете да ми пишете и да споделяте в групата, за да се развиваме повече и да се помагаме. Приятна вечер, Марти. Благодаря. Приятна вечер.